Огромно е! Ооо! Аре. Там скочи риба помежду другото. Видя ли в същия момент, в който метнах това? Знаеш кога ще има вечерно кълване тук? На 29 февруари. Ого! Ето хора, докато не снимам, първото по-хубаво костурче вече е факт. Малко с водорасли, ама ще го правим. Как се е забило. Оп. Ай, е готов. Аз съм закачил и някаква корда с някакво утежнение и друга кука. Айде да го пускаме. Това е хубав костур. Вижте какво хубаво костурче. Красавец. Айде. Не. Удари. Оп. Стане го да налапи пръсето. Да, бата, ама с този вятър малко не се получава. Оп! Скъса ми штука отново! Видях. Бате, какво става с тия штуки, бе? Ето скъса, нямам нищо. Нямам нито повод, нито нищо. Колко пъти метнах бат с штукарска примамка, виж, че не исках. Копале! Ето, видя ли? Тъпа штука. Чакай. Какво е това? Да фък? Това е штука! Беги, да тя. Не, скъс! Как яко наби. Ева, бат. Като гинеколог я разгърна, бе, брат. Брат, тази штука баш за тигана, братле. Браво, бе! Охо. Са толкова тайни съкровени, бат. Абе не е баш така, маре. Той това гил е без фанари. Мале, огромно е. Мале, баси костура. Не е толкова баси, ама го бива. Ай, хора, го откачаме. Ай, хора, вижте го, какво приятно костурче. Пускаме го.